3 години условна присъда. Очакваше ли да получиш такова наказание и изобщо очакваше ли ти да бъдеш осъден? Още не очаквах да бъда осъден. От самото начало, още докато се водеше до знанието, бях сигурен, че няма да се стигне до дело, защото нито съм правил нещо незаконно. Единственото нещо, което правих, наистина, че работихме и то повече, специално аз повече, отколкото можех. Още тогава бях сигурен, че всичко ще приключи. Понеже абсолютно всички разпити, които ми даваха да виждам на хора, които са били мои работници или са били свързани с моята дейност, абсолютно всички потвърждаваха работата, потвърждаваха услугите, потвърждаваха материалите, декларираха, че са си получавали възнагражденията, комисионни или там каквото има да се плаща при тях. И просто аз не виждах някъде проблема. Признат си за виновен в укриване на 38 000 лева ДДС, както и в използване на документи с невярно съдържание. Точно така. Става въпрос за кухи фактури за извършване на фиктивни сделки. Значи, точно така, това е, че съм укрил 38 000 и нещо ще ги спомена точно. И документи с невярно съдържание. Като най-интересното е, че и аз и адвоката ми попитахме на вчерашното заседание някой да ни каже точно кой документ е с невярно съдържание. Да каже точно, фактурите си имат номера, да кажат номер на фактура еди коя си е с невярно съдържание, за да имаме точно цел, където да се защитаваме. Никой не ни отговори точно кой документ е с невярно съдържание. В същото време, от свидетелски показания, от документи, ние доказваме, че има и материала, дървения материал съществува и услугата, която съм продал на мой контрагент, също съществува. Дори свидетелите на прокуратурата потвърждаваха моята теория, моята теза, че са работили, къде са работили. Най-големият проблем беше за това, че работниците, които преди 8 години са работили с мен, не си спомняха фирмата, за която са работили, а всичките твърдят, ние сме работили за Марио. Това, аз останам с впечатление, че това е проблема на съда и на прокуратурата. Искаш да кажеш, че твоето име е причина да имаме една осъдителна присъда. Аз останах с такова впечатление. Каза в предварителния разговор, че си сготвен. Ами, така ли го чувстваш? За мен това е, че съм сготвен. Сега ще ви кажа защо си мисля, че е така. Аз още на първото заседание останах с впечатление, че те везници не само че са наклонени, те са счупени в посока в полза на прокуратурата. На второто заседание беше още по-фарбантно. Вчера пък нямам думи просто. Не знам, за мен затова си мисля, че всичко беше нагласено. Поръчен си от кой? Ами аз имам и не съмнение, но за сега не ще задържа мисълта и името на човека. Защото проблемите ми почнаха след като пуснах аз една жалба. Но за сега ще задържим така. Аз се подготвям сега за втора инстанция. Подготвям се вече много по-сериозно, защото аз до последно, дори до вчера, въпреки че виждах неща в залата, които според мен не трябваше да виждам, отношение на хората вътре в залата, аз до последно сега си мислех, че няма да има осъдителна присъда. Просто подходи с доверие, че в тази държава все още истината на почет и все още има институции, които защитават обикновените хора. Самия път от 14 е в основата според обвинението, оттам е тръгнало всичко, ами, цялата далавера. Не мога да ви кажа, защото на мен, аз не виждам далаверата къде е, веднага ще ви обясня защо. Дървения материал го доказахме, че съществува с свидетели, надолу пък от 14 е държавен обект. Там всичко е приемано от комисия на държавата. Няма как аз нещо да не съм го направил, защото то фиктивно за мен това значи. Аз да не съм го направил, а да го фактурирам. Какво очакваш сега от тук насетне? Ами, както ви казах и на път, очаквам пълно оправдаване. Пълно оправдаване, след което аз този път ще си търся правата със сигурност. Дори, честно казвам, Страсбург ми е много близко там, къде живея. Много ми е близко на две кафета разстояние ми.